Айде, объркахте пътечката, идвайте. Знам ти как си обаче, а на мен е гащите са ми как си отдели. Разбираш ли, че съм се изкупила? Айде всички. Наталка, аз наистина утре ще вада маратон. Да, аз на Яна искам просто да ги поноси, И тия да аз ги затова износи. я обух. Само заради това и ги обувам. И Май аз не са само много да. дебели, нали са велура. Ай, Но на пак и е Ра топло също- според На Ра мен. нямат никаква подплата, те не стават за зимата, аз затова ги обух. Ние не ги носим зимата, ти знаеш, те нямат нищо вътре, те са за красота. Пилате ви. Идват, пък и може да почнем и поли да им обуваме. Пироподашни. Ако са стопли. И аз съм склонна. Айде да. Къде беше катеричката? Дали ще срещнем пак? Ето